Здравейте! Това е една видеолекция, посветена на работата с ресурса урок в Moodle. Според мен ресурсът е изключително полезен и затова заслужава внимание, въпреки че на пръв поглед работата с него изглежда малко по-усложнена. Съдържанието на лекцията, която представям, може да бъде сведено до 4 основни точки. Като начало ще започнем с общия преглед и целите, които си поставям. После ще преминем към предназначението на разглеждания ресурс. След това малко за създаването и настройките на урока. И то, като казвам малко, имам предвид не разглеждането стъпка по стъпка как се създава и какви настройки се дават на урока, защото това е добре разписано в страниците на Moodle.org, а и добре е разписана и самата помощ, която излиза почти към всяка една от настройките. Онова, на което ще се спра при създаването и настройките на урока, е по-скоро нещата, които мен са ме затруднили и които аз съм открила. И на последно място ще се спра съвсем накратко на някои от възможностите при използването на ресурса. Възможности, които могат да бъдат най-различни, но основно използвам видеоматериал, създаването на тестове и така една имитация на многоезична среда. Като уводни думи към моята лекция мога да кажа, че тя е насочена към хора, които се интересуват от правенето на електронни обучения, от оформянето на материали за тях, така че целевата ми група са най-общо учителите, преподавателите, авторите и дизайнерите на електронни материали. В лекцията основно споделям своя опит. Смятам, че има неща, които е добре да кажа, защото ми отнеха временце, докато ги открия. Като гледната ми точка е да мислим за това, кога педагогически е оправдано да използваме урока. Надявам се лекцията да ви помогне най-напред да определяте кога да използвате урока, да имате сигурността, че можете да използвате този ресурс, но да го използвате ефективно, а не просто самоцелно. Надявам се лекцията да помогне да създавате ресурса урок и се надявам, че бих могла да бъда полезна с отваряне на вратичката към основните възможности на този ресурс. Когато говорим за ресурса урок, може би е добре да започнем от там, че той представлява набор от интернет страници. Тоест, за разлика от PDF материала, който може да бъде качен и който е статичен, в Moodle може да бъде изработен и материал, който е динамичен, който е интерактивен. При определянето на урока като набор от интернет страници, всъщност правим паралел между урока и електронната книга. На нивото набор от интернет страници, урок и електронна книга са два подобни ресурса. Добавената стойност на ресурса урок или неговото различаващо свойство от електронната книга е, че това е един изключително интерактивен начин на оформяне на материали. И под изключително интерактивен начин имам предвид, че именно през урока можем да постигнем воденето на обучаемия през текста, но водене не последователно, а зависещо от неговия избор. Имам предвид, че в зависимост от това какво обучаемия избира в даден момент от урока, той може да бъде препращан на една или на друга страница от материала. Тоест, той може да прескача или да се връща в материала на основата на своите образователни потребности. Това, което току-що определих като отличителна характеристика на урока, всъщност ме кара да си мисля, че урока е съответствие
на всякакви интерактивни учебни материали, създадени с други софтуери, които съдържат в себе си, интегрират текст, видео, тестове, с така общата цел да бъдат полезни на обучаемите. По отношение на някои предимства и недостатъци, бих могла да изтъкна следните основни плюсове при използването на урок. Споменатата вече интерактивност и задаването на отделни пътеки на отделния тип обучаем. От друга страна, ресурса урок ни позволява да използваме текст, звук, видео, позволява ни да използваме картина и като картина всъщност да вписваме в самия материал графики, презентации и така нататък. Урока е и ресурс, който ни позволява да вградим в самия текст въпроси и тук подходите или възможностите са две. Да се вгради въпрос в края на страницата, така че избора на обучаемия на този въпрос да го води по даден път, т.е. по даден клон в урока, или да направим цял тест като набор от интернет страници. Голямо предимство на урока е общата страница за редакция и преглед. Тук имам предвид, че редакционната страница е една обща, на нея се виждат всички страници и елементи от урока и лесно и бързо бихме могли да зададем съответните преходи, както и да видим неработещите преходи. За разлика от електронната книга, това, което участника върши по време на урока, това, което той постига като резултати на тестовете, се отразява в модула за статистика и това е изключително полезно, когато трябва все пак да отчетем напредъка на обучаемия. Минусите, които мога да изтъкна на ресурса, са свързани главно с подготовката. Значи, според мен, използването на този ресурс изисква да се предвиди време за създаване и изисква да има точен и ясен сценарий на работата на обучаемия. Но тези минуси са пренебрежими на фона на положителните страни на ресурса. Както може да се види на много места в интернет и в самата помощ към ресурса, основно уроците в Moodle са предназначени за самоподготовка на обучаемите, за упражнения по сценарии, т.е. упражнения, при които именно използваме тази възможност обучаемия да извървява различни пътища. Също така за тип ролеви игри, при които можем да демонстрираме последствия от вземане на дадено решение, пак по схемата на предишната подточка, и за диференцирано изпитване. Имам предвид, че при даден отговор от изпитвания можем да го препращаме към набор от въпроси, които са подходящи за този отговор. Сега преминавам към някои особености в страницата за настройки на ресурса урок. Тук ще споделя отново само и единствено своя опит и затова всъщност ще се спра само на 3 неща, които са ми направили впечатление. Преди обаче да говоря за тези 3 неща, изкачащ файл, максимален брой отговори и възможност за ново опитване на въпроси, искам да кажа, че страницата за настройки на ресурса урок е съвсем подходящо направена и позволява всеки начинаещ дизайнер да се ориентира какви настройки да даде. Единственият съвет, който бих могла да дам, е да се използва изгледа разгъни всички. Това е нещо, което наскоро открих. Ако при настройването на който и да е ресурс в Moodle използваме разгъни
изгледа разгъни всички, всъщност имаме по-голям поглед върху възможностите и по-добре бихме могли да се справим с задаването на правилните настройки. И сега какво имам предвид или по-скоро какво на мен ми е направило впечатление? Освен стандартните настройки, които всеки един може да си зададе, бих искала да кажа, че в настройката за изкачащ файл или страница, а не връзка, или страница, може да се сложи най-много един файл. Това беше изненадващо за мен, тъй като си представях да сложа два файла, до които постоянно да имат достъп участниците. Не трябва да бъдат обединени и всъщност имаме възможност да прикачим само един файл, който постоянно да е на разположение на участниците, чрез връзка в лявата част на екрана. По време на целия урок в лявата част на екрана стои връзка натисни или виж повече от прикачени документи и там, когато участника натисне, изкача нашия файл. Този файл може да бъде и запазена интернет страница. Другото, което ми направи впечатление при работата с настройките на ресурса, е задаването на максимален брой отговори. В българската версия максимален брой отговори е превода, който е даден. Когато задавате максималния брой отговори, моля задайте повече от нужното, тъй като освен, че това е максималният брой отговори, който ще ви се показва като възможност след всеки въпрос, това е и максималният брой на бутони в меню страницата, в страницата със съдържание на урока. И на трето място, възможността за ново опитване на въпроси. Тя може да бъде включена или изключена. Моя опит показа, че ако ще имате въпроси, които имитират многоезичност, т.е. които водят до различни пътеки на различни езици, възможността за ново опитване на въпроси трябва да бъде изключена. Иначе се получава неприятно при отговор на въпрос какъв език избирате, български или английски. Ако обучаемия избере български, да му се появи бутон "Моля, дайте отново отговор", което не е много приятно. След като сме направили страницата с настройки, ще отидем към първото действие при създаването на самите страници от урока. Първото действие е така съвсем интуитивно, защото системата ни води и ни пита какво бихме искали да направим, да импортираме въпроси, да добавим меню страница, да добавим група или да добавим страница с въпрос. При това положение всъщност, ако нямаме въпроси, които да импортираме, започваме или с меню страницата, или с добавяне на страница с въпрос. Като моя опит напоследък е да започвам с страница добавяне на въпрос, а меню страницата да добавя последно. Това ми дава възможност да не се връщам към редакция на меню страницата и да правя преходите. Защото когато започна с меню страницата, аз изписвам заглавията на бутоните, но преходите не мога да ги задам още тук, тъй като все още нямам готови страници. Поради тази причина, всъщност, е добре меню страницата да се добави последна. И една идея, която с удоволствие споделям, страниците, които не завършват с въпрос, т.е. страниците, които просто са за запознаване с материала, трябва да завършат, всъщност по настройка трябва да завършат с въпрос тип кратък отговор, който се оставя празен и това прави възможно преминаването на участника към следваща страница без да дава отговор. По отношение на вграждането на видео в страниците на урока няма нищо, което да затруднява. Функцията е съвсем стандартна, чрез бутона за вграждане на видео. Единственото, което мога да кажа е, че моя опит до сега посочва, че поддържания формат е FLV. AVI формат не се поддържа и не се визуализира в Moodle. Сега ще кажа няколко думи за създаването на теста като част от урока. Както казах в началото, по отношение на създаването на въпроси,
този ресурс дава две възможности. Едната е всяка страница да завършва с въпрос и по този начин участника да има предзададена пътечка, а другата възможност е да се създаде набор от въпроси, т.е. тест. Това е функция, която не е възможно да бъде постигната с използването на електронна книга и с използването на нито един всъщност от другите ресурси в Moodle. Затова тя е чудесна и се заслужава да бъде използвана. Най-големият плюс на използването на теста като част от урока е, че отговорите на участниците са включени в отчетите и ние можем да проследим доколко и как участника се е справил с самите тестове. Но за да се случи това, задължително в панела за администрация на урока, промяна на настройките, трябва да се зададе оценка и трябва да се покаже скалата, по която ще оценяваме представянето на обучаемите. Ако изберем без оценка, това означава, че активността и отговорите на участниците ще останат не включени в отчетите. Преди да мина на моята идея за имитиране на функцията на двуезичност, само ще отворя една скоба и ще кажа за тестовете, че това, което позволяват тестовете в Moodle, всичкото това като възможности е позволено и на тестовете в урока. И сега напоследък ми се наложи и направих такъв тип урок, който да имитира функция на многоезичност. Това никак не е трудно. Разбира се, многоезичността може да бъде включена на системно ниво. Moodle поддържа многоезичност. Но ако поради причини някакви сме решили, че на системно ниво не е добре да включваме многоезичност, бихме могли за конкретен курс, в конкретни изгледи да включим два езика. И това е удобно при езиково обучение, всъщност, според мен най-вече. Използвам страница с въпрос за избор, не задавам точки на отговорите и изключвам възможността за ново опитване на въпроси. Създавам такава страница и всъщност резултатът е ето този, който виждате на екрана. Моля, изберете език, английски, български. Когато обучаеми избере английски, този негов избор го прехвърля на първа страница, на първия въпрос от английския тест и той преминава английския тест. Когато избере български, прехвърля се на българския тест и той преминава българския тест. Така можем да направим не само английски, български, да включим и други езици. Единствено, което мога да кажа тук, като неудобство, е, че колкото езици включим, толкова пъти правим съответния набор от страници, които искаме да ги има на езика. Тоест, ако имаме тест и искаме да го имаме на два езика и този тест съдържа 5 въпроса, всеки един въпрос е отделна страница, това означава, че правим 5 страници, по 2-10 страници тест. Накрая, като обобщение, бих искала да използвам идея, която взех от една видеолекция на Анна Краса. В YouTube е публикувана тази видеолекция. Тя е посветена на методическите аспекти на използването на урока ресурс. Така че моето обобщение ще се сведе до изречението: моля, не се страхувайте да използвате ресурса урок. Картинката, която съм сложила на слайда, показва, че всяка страница в ресурса урок може да има поне 2 прехода и това в първия момент може да бъде стряскащо за автора на материалите или за или за дизайнера им. Но когато имаме идея и яснота какъв е материала, който искаме да дадем на участниците, имаме идея и яснота каква цел искаме да постигнем, преходите се получават лесно и от само себе си. И тук наистина горещо препоръчвам в YouTube под името Анна Краса да видите точно нейното филмче Don't Afraid to Use Lesson. Защото наистина няма нищо страшно в неговото използване.
Благодаря за вниманието. Беше ми приятно и се надявам лекцията да е постигнала целите си.